След това се запознах с хора, които вече генерираха десетки, дори стотици хиляди левове на месец и това им помогна всъщност да си дигна този стандарт и да осъзная, че все още тепърва започвам. В днешното видео ще взгледаме 4-те грешки, които допуснах стартирайки моят личен бизнес и всъщност какви уроци си извадих от тях, какво бих променил, ако започвах тепърва от начало. Като аз съм Антонио Казаков, бизнес консултант и съосновател на най-голямата менторска програма за борба с остеопороза в Европа. Първата грешка, която допуснах стартирайки моят бизнес, е ниският стандарт. Като какво имам предвид? Това, което се случи, е, че първият ми успешен такъв бизнес беше дигитална маркетинг агенция, където плащах чужди бизнеси и увеличавах техните продажби чрез продажбени фони, сайтове и Facebook реклами. Това, което се случи, че за няколко месеца аз започнах да генерирам добри доходи, може би между 3 и 5000 лева на месец, може би вече около 7-8 хиляди на третият месец. Тогава аз си помислих, че съм вече успешен бизнесмен, че съм успешен предприемач и много добре разбирам пазара, ти едва ли не, вече съм някой специалист. Проблема беше, че аз имах този изграден стандарт спрямо старата ми среда, а всъщност тя беше от хора, които още работят от 9 до 5 и първо започват някаква собствена услуга и генерират между 1000 и 2000 лева на месец. В най-добрия случай повечето все още не вадиха никакви доходи. И аз, генерирайки този доход, си мислех, че съм много напред. Да, обаче реалността въобще не беше така. Слава богу, след това се запознах с хора, които вече генерираха десетки, дори стотици хиляди левове на месец и това им помогна всъщност да си дигна този стандарт и да осъзная, че все още тепърва започвам. Така че много е важно в началото, когато независимо на какво ниво сте, дали тепърва стартирате и още нямате никакъв допълнителен доход от вашето нещо, да работите от 9 до 5 или дали вече имате изграден бизнес, който генерира 20, 50, 100 хиляди, половин милион на месец, дори да генерирате, все още има хора, които са по-напред от вас. Както се казва, всеки батко си има по-голям батко. И това, което аз бих променил, е, че още веднага, щом стигна лимита си в средата, в която съм, веднага бих започнал отново да търся ментори и хора, които са по-напред от мен, за да може подсъзнателно аз постоянно да дигам този мой стандарт и да не се мисля за голямата работа и едва ли не, че съм много по-напред от хората. Така че, ако си мислите, че сте много напред, може би просто вие сте в грешната стая. Второто нещо, за което искам да си говорим, е липсата на ясни предвидими доходи или така наречената система за придобиване на клиенти. Без значение дали продавате услуга или някакъв продукт, вие се нуждаете от ясни системи, стъпка по стъпка, които да ви генерират доходи, да ви намират нови клиенти. Това, което се случи в моята агенция, е, че всъщност аз основно и предимно разчитах на препоръки, което от една страна е доста добре, защото това говореше, че имам добра и качествена услуга, щом хората постоянно канят други хора да работят с мен, но за жалост това не е сигурен и устойчив метод дългосрочно. Може да се каже, че е много добър метод, но той не е предвидим. Тоест аз не мога да знам, че следващия месец ще имам 5 нови клиента, което беше голям проблем, защото ако дойде някаква криза или просто да кажем, ако повечето ти бизнеси са някакви, които са сезонни и да кажем дойде лятото или дойде зимата и тези клиенти се откажат, изведнъж твоя доход може да намалее рязко, може буквално да стане двойно по-малък, тройно по-малък или от 10 000 да дойдеш на 0 лева. Буквално може и да си на минус този месец, ако имаш даваш заплати, имаш данъци, имаш осигуровки, а също време всички клиенти си тръгнат. Така че това беше доста голям проблем при мен. Имайки вече първите клиенти резултати, помислих си, че да разчитам на препоръки е достатъчно, едва ли не аз винаги ще мога да имам клиенти, никой няма да остана без клиент. Слава богу, винаги съм имал клиенти, но да кажем, че се разминах на косъм пред това, точно когато последните ми клиенти ме напуснаха, аз вече имах първите системи изградени за нови клиенти. Ако не бях изградил тези системи, може би ще да фалирам и може би всъщност в момента даже нямаше да снимам това видео, защото кой знае къде ще да бъде и какво ще да прави. Но както и да е, това е друга тема. Така че второто нещо, със сигурност още в началото бих изградил ясна система, чрез която да си набавям клиенти, да знам, че всеки месец имам един сигурен доход и даже някой от клиентите ми да се тръгне, аз веднага, буквално за един ден, качвайки един пост или пък пускайки една платена реклама за секунди или айде да не за секунди, но за часове, мога да си напълня календаря с нови потенциални клиенти, да проведа 10-20 разговора и отново да имам нови клиенти на моята агенция. Като това важи за абсолютно всеки бизнес. Не е конкретно нужно да бъдеш агенция, може да бъдеш психолог, коуч, консултант, маркетолог или какъвто е друг тип експерт. Като всъщност третата грешка е обвързана с грешка номер 2, а тя беше, че аз се идентифицирах с резултатите. Това, което се случи, е, че в момента, в който хванах първия си клиент, той беше помня за 1000 лева тогава, беше окей, още не се бях възгордял, но си казах, че тепърва
започваме и много скоро играта с мен ще се промени. Спомня момента, в който започна да генерирам по 7000 лева на месец. Това беше момента, в който много ми се дигна самочувствието. Наистина се помислих, че съм много напред в играта и едва ли не, както казах по-рано, аз съм експерт, аз вече съм професионалист и едва ли не трябва да разпределям хората, които да разговарят с мен. И това е много опасно. И защо го казвам? Защото ако вашето самочувствие и вашата увереност се вдига, когато вие имате по-високи резултати, това автоматично означава, че когато резултатите паднат и когато нямате толкова много клиенти, вашето самочувствие също ще спадне с тях. Колкото повече ви се повдига настроението, постигате резултати, толкова повече ще спада, когато нямате резултати. И нека да ви кажа нещо. В бизнеса имаме върхове, там където имаме най-добрите резултати, но имаме и спадове. Това е задължителна част от бизнеса. Всеки, който си следи цифрите, дали ще бъде месечният оборот или месечната печалба, или пък някакъв процент като close rate, show rate optimization или conversion rate, или какъвто и да е друг процент, вие ще забележите тенденцията, че винаги имаме спадове и върхове и не трябва никога за нищо на света да се възгордяваме и да се мислим за много добре, когато е на върха, и за нищо на света пък да не спадаме в криза и да се депресираме, когато сме на дъното. Като това всъщност беше един от първите ми бизнеси преди моята дигитална маркетинг агенция. Не е успешен бизнес, агенцията ми е първият успешен бизнес, но занимавах се също така и преди това с фитнес коучинг. Аз съм сертифициран фитнес инструктор бивш, и това, което се беше случило, е, че тогава създадох менторска програма за фитнес, като цената на програмата беше 1200 лева. Това, което направихме, е, че продавахме на 3 човека, аз тогава бях на 20 години и още тогава опитах да изграждам системи за намиране на клиенти, водихме продажни разговори и беше много забавно наистина. И това, което се случи, е, че може би дадох около 10 000 лева за реклама, от които аз не си възвърнах тези пари. Тогава нямах какво да ям, имах кредити за изплащане, бях в доста лоша финансова ситуация. И наливайки последните ми 10 000 лева за реклама, която по никакъв начин не си избих тогава, защото още не бях толкова добър в маркетинга, това ме срина психологически, защото аз си мислех, че аз съм резултатите ми и съответно, ако нямам резултати, значи аз самия не ставам като личност. И тогава наистина беше много трудно да продължа и да не се откажа, защото всеки един ден, който продължава да водя продажбен разговор, който продължавах да чувам не, беше поредният ден, в който още повече ми се забива един нож в сърцето и ми се подкопава самочувствието. Беше много гадно психологически, някои от вас може би са го преживявали, но ще ви кажа аз тогава как всъщност се измъкнах от това. Един ден, в който няма резултати, няма нови хора, които купуват, вече бях доста тъжен, доста притеснен, доста разтревожен и си казах следното. Добре, какво ще стане, ако просто аз никога не се отказвам? Какво ще стане, ако аз за нищо на света не се откажа? Днес съм провел 5 разговора. Какво ще стане, ако през следващите 12 месеца по 5 години, едни 60 месеца, всеки ден, от понеделник до събота, аз всеки ден водя по такива 5 разговора. И просто всеки ден си замислям, добре, не успях да продам. Защо не успях да продам? Каква беше причината човека да не се съгласи от среща? Може би беше офертата, може би беше личният ми бранд, може би нямаше достатъчно време изградено като доверие, т.е. не беше прекарал достатъчно часове с мен преди това. Има много различни причини, които аз вече знам. Аз много добре знам, защото тогава не съм успял. Но тогава не го знаех. И всъщност си казах, добре, просто никога няма да спра. Отказвам да приема загубата. Ще продължа днес и утре, и в други ден, и другата седмица, и другия месец, и до година, и отново, и отново, и отново. И никога за нищо на света няма да се откажа. И това, което се случи, че самочувствието ми започна да идва от действията ми, а не от резултатите ми. Тоест, вече не си казвах, леле, много съм зле, защото нямам никакви резултати, а вече си казвах, браво на мен, аз съм машина, аз съм много добър, защото аз действам и аз правя това, което е нужно. И там, където всеки друг се отказва, аз там продължавам. И когато изградите тази увереност и тази нагласа, вие ставате наистина много опасни. И много по-бързо ви се получават нещата, просто защото вече го няма този страх от загуба. Вие знаете, че единствен начин да загубите е като се откажете. И докато не се отказвате, победата е на 100% гарантирана. Въпроса не е дали ще победя, а кога ще победя. Всъщност, четвъртият принцип, който осъзнах доста късно, е следният. Аз мислех твърде много тактически, вместо да мисля стратегически. И това тук е голямата разлика между това да си работник в твоя собствен бизнес и да работиш върху бизнеса си като визионер. И изключително голяма грешка, която може би около половин, дори една година аз правех. И тя беше следната. Не се концентрирах върху нещата, които само аз единствено мога да върша. Нямах ясни приоритети, имах изключително много задачи, но така и не се запитах, добре, коя е най-важната задача, която да свърша? Кое е номер 1 приоритет? Кое е номер 2? И кое е напълно излишно и мога да го делегирам или пък да го изхвърля и да забравя,
че въобще съществува. Тогава направих следното нещо. В момента имам документ, в който съм се записал всички дейности, които трябва да извършва моя бизнес на ежедневна или ежеседмична база, за да може бизнеса ми да функционира. И това, което съм си разписал, е кои са нещата, които единствено и само аз мога да върша. Давам един пример. Заснемайки това видео в момента е именно такава дейност. Няма кой друг да заснеме това видео вместо мен. Не мога да го дам на екипа ми по продажби, не мога да го дам на счетоводителката ми, не мога да го дам на адвокатката ми, не мога да го дам на човек, който ми обработва видеята. Да, той може да ги обработи, но той не може да седне на този стол и да говори нещата, които аз говоря на база моя опит, моите убеждения и моето лично мнение. Тоест, аз знам, че заснемането на такива видеа е един от моите основни приоритети, защото само аз мога да го направя. Друг такъв пример е управлението и оптимизацията на моите приходи и разходи, или конкретно приходите и разходите на фирмата. Няма как да дам на някой екипа ми по продажи да ги прави, на адвоката ми да ги прави. Да, имам си счетоводител, но в крайна сметка относно чистата печалба на моя бизнес, аз трябва да я разпределя по най-добрия начин. Няма кой да направи това вместо мен. А в същото време имам дейности, като да кажем продажби, които трябва да се водят всеки ден. Това е нещо, което аз мога да изградя екип, мога да ги науча от нулата и те да го правят вместо мен. Друга дейност е всъщност това видео да се обработи. Мога и аз да го обработя, но мога и да дам заплата, да заплатя на някой, който да го обработи вместо мен за конкретна сума. Друго нещо, което трябва да върша абсолютно всеки ден, да кажем, е създаването на банери или пък управлението и оптимизация на Facebook реклами за моята агенция. Да, но това също е умение, което аз мога да науча някой друг, който да го прави вместо аз да го правя. И защо това е изключително важно? Защото много начинаещи и дори съвсем напреднали собственици на бизнеса с услуги, експерти, като цяло всякакъв тип собственици на бизнес, стискат парите, защото искат максимално висока печалба за тях и именно поради тази причина решават да остават работници в собствения си бизнес и цял живот работят в бизнеса, вместо върху и над бизнеса. За да се избегне това, вие трябва да помислите кои са конкретните дейности, които са ключови за максималното покачване на приходите и оптимизацията на разходите и кои са тези дейности, които само аз единствено мога да върша. Това е именно визионерстването, стратегическото мислене, поставянето на ясни приоритети, заснемането на това съдържание, развиването на мой личен бранд. Това са дейности, които само аз мога да върша. Всички други дейности, ако вие не сте от тепърва нула и все още нямате нито един клиент и още не вадите поне 2-3 хиляди лева на месец, да, окей, разбирам. В такъв случай все още трябва да ги вършите. Но ако вече ги имате по 3, 4, 5, 10 хиляди лева на месец, тогава може би е време да се замислите и да се наемете един човек, който да върши някаква работа, която в момента ви бави и ви пречи на растежа, да кажем, да минете към 20 хиляди лева на месец. И това е изключително важно. Причината това да се случва е, че много стартиращи в началото, те започват като работници в бизнеса, но ако искате вече да скливате на следващото ниво, трябва да спрете да мислите като работници и да започнете да мислите като собственици на бизнес. И това също означава минимални усилия с максимални резултати. Значи ли това, че винаги екипа ни ще се справя перфектно и ще върши работата по-добре от нас? Не. Гарантирам ви, че особено в началото няма да е така. Почти всеки един човек от екипа ми, който е работил за мен, аз съм го изграждал от нулата и има хора, които все още не правят нещата толкова добре, колкото аз правя, да кажем, воденето на продажбени разговори или пък създаването на Facebook реклами. Има някои неща, в които да кажем, може би аз все още съм по-добър от тях, но по-добре е някой от екипа ви да ги свърши на 80% и вие да се фокусирате върху стратегическото мислене и визионерстването, отколкото вие да ги вършите на 100%, но да нямате време да вършите най-важните приоритетни задачи. Като дори ще ви дам един конкретен пример с един мой бивш бизнес партньор. Това, което се случи, е, че той имаше негова собствена дигитална маркетинг агенция. Тя беше една от най-големите маркетинг агенции в България, като тук става дума за 6 цифрени суми всеки месец, т.е. наистина за много високо ниво. И наблюдавайки и анализирайки техния бизнес, забелязах следното нещо. Когато те си търсят нови хора екип, те имат така наречения стаж. Когато обучават нови хора, те се занимаваха с всеки един индивидуално, за да го обучават от нулата, без значение дали ще е дизайн, Facebook реклама, създаване на сайтове. Те отделяха индивидуално време на всеки, за да му обясняват стъпка по стъпка основите, принципите, техниките, тактиките и така нататък. И това е много зле. И сега ще ви дам разликата с това, което те правят, това, което аз правя, когато аз наемам нови хора в моят екип. Аз имам буквално десетки, ако не и може би стотици часове обучение по продажби и примерни разговори, които да давам на хората, влизайки в екипът ми. Защо това е така? Давам един пример. Човек влиза в моят екип. Още в началото имам над 10 часа на тема основи и принципи в продажбите. Имам десетки часове с примерни разговори, където затваряме различни хора на цени под 3, 4 и дори повече хиляди левове.
Също така имам много обучения на ролеви игри, т.е. как аз правя ролеви игри с моят екип, където аз съм клиентът, а те отсреща са консултантите, които ме обслужват и аз им давам после обратна връзка. Също така имам анализи на продажбени разговори на моят екип, т.е. те разговарят с реален клиент и аз водя запис, как после анализирам тяхното представяне. Имам всичко на запис и аз това цялото нещо го представям на един човек, който тепърва започва от началото. И това, което се случва, е, че на мен не ми се налага да водя едно в едно разговори с всеки един нов служител на екипа. Не ми се налага тепърва да му обяснявам основите и не ми се налага постоянно да бъда до него и да си губят моето ценно време. Давам абсолютно всички обучения. Един човек от екипа ми е на разположение за него, за да може да му задава въпроси или ако има някакви притеснения и трудности, след което аз да кажем в края на седмицата просто задавам въпроси, за да разбера до каква степен новият човек от екипа е разбрал материята, подходящ ли е като кандидат и ще се справи ли дългосрочно с тази работа. И именно това е начин да мислиш стратегически, а не тактически, да мислиш в системи и да не си губиш времето в дейности, които не ти ги да имат повече пари. Защо? Защото ако за една година сменят 10 човека и всеки един човек му е необходимо около месец или два обучения, делят изключително ценно време в това да обучават нови хора. И отделно имат някакъв лимит, докато при мен, имайки всички тези обучения и системи, аз мога не един, не двама, мога 10 човека да наема наведнъж, да им дам на всичките тези обучения и след това един човек от моят екип да тества тези 10 човека. Разбирате ли с колко по-малко усилия? Само веднъж съм заснел тези видеа, да, отнело ми е време, но повече никой няма да ми отнема. И сега веднъж с тази система и тези видеа, аз мога да изграждам неограничен брой от екипи, докато те, ако им трябва 3 човека наведнъж, те няма да могат да се справят с обучението им. И пак казвам, това е огромна агенция, това става дума за големи бизнеси, които генерират милиони обороти на година. И въпреки това, въпреки обема, въпреки мащаба, те не са отделили това кратко време, за да изградят такива системи, за да могат до голяма степен да оптимизират ресурсите, енергията, времето и разбира се разходите си, защото те губят много време, което ако вложат на друго място, на правилното място, могат да генерират още повече доходи. А така, техният най-ценен разход, всъщност времето, те си го дават редовно. Така че това беше един отличен пример за това как да мислим стратегически, не просто тактически и как да мислим върху бизнеса, а не в самият бизнес. Това беше видеото от мен. Убеден съм, че ви е било полезно и именно поради тази причина искам да се абонирате, за да не губите следващите такива видеа. Качвам редовно всяка седмица. Затова, освен че ще се абонирате, искам да ми споделите на каква тема да бъде следващото такова видео, дали ще бъде за продажби, лидерство, изграждане на системи или каквото и да е друго. Искам вие да ми споделите. Ще се видим много скоро. Желая ви успех!